ще видим две яки момчета, които ще залеят сцената с мускули, сила и надежда. Надежда за българския цирк. Здравейте, момчета! Здрасти. Освен на плочки, какво друго ще видим от вас на сцената на България търси талант? Нищо останало. Леко, че се чупиш пръстите, не така. Трябва да има и още. Какъв е номера ви? Силова акробатика изпълняваме. Катерим се един върху друг. Какво мислите, значи, по този повод за Енчо Кирясов? Мислим, че е страхотен и се надяваме един ден да постигнем неговите успехи. Дори да не се справя с акробатиката, мисля, че имаме хубава гледка тази вечер. Пожелаваме ви успех. Мария няма да каже нищо повече, защото вече си Аз не мога. Ще видим след малко зад кулисите. Ще се обличате ли? Не, така ще останем. Параби! Няма да ги гледаш ти. Момчета, здравейте! Здрасти! Оказва, че аз съм ги гледал само преди няколко дни на друго място, но ще моля да се представите на останалата част на журито и на публиката. Аз съм Яни Стоянов. Аз съм Валерий Цветков. Представляваме дуо Атлас и правиме силов номер, силова акробатика. Откъде сте? А от Софийски постоянен цирк на сцена. Добре. Успех ви пожелавам. Любо, от кога казвам, убиха цирка в България?
Това правихме ние едно време и цирка беше едно от най-яките неща в тази държава. Супер, момчета, браво. Много, и много артистично, и много със стил. Мисля, че много дами не има спът тая на светова ваш номер. Надявам се. Аз със сигурност няма да му хареса. На Рачков това няма да му хареса. На Рачков това няма да му хареса. Аз съм много респектирана от това, което правите. Много съм респектирана. Даже забравих колко добре изглеждате, защото в началото това е което ме развълнува. Но това е изключително. Много съм впечатлена. Благодаря ви. Професионалиста да каже, ние сме Какво да кажа ви? Да, всичко го видях. Това е един прекрасен номер и това е едно доказателство. Все още много се радвам, че има такива номера в България. Прекрасен номер, много добро изпълнение и като визия, и като техническо изпълнение. Прекрасни бяха момчета. Истински професионалисти. Няма как да се скрие. Това се видя от публика и от всички нас. Прекрасни са момчета. Твърдо да. Категорично с две ръце. Добре. Да, с 3 удивителни съм го написала. Енчо? Разбира се, че да. 4 пъти да, минавате със страшни сила. Браво! Аз нямам думи. Спрях да дишам. До скоро. Чао. Чао. Мария, върни се веднага тук. Алекс. Айде. Мите. Сори.